Обработка на банково извлечение е функционалност, която оптимизира вашето време и работа. Приложима е както за инсталации само с модул счетоводство, така и за тези от вас, при които отчетността е организирана и чрез покупки и продажби на система Ажур. Реализацията за разпознаване и обработка е максимално близка до вашите работни навици със системата. Предварителните настройки са изцяло в потребителски режим и сведени до разбираем необходим минимум. Фокусът на тази презентация е разпознаване и обработка с директна връзка към счетоводство или как Ажур генерира счетоводни операции от записите в банковото извлечение. Накратко за предварителни настройки в няколко стъпки. Настройки, плащания. Необходимо е да изберете дата на валутен курс, дата на осчетоводяване, дата на плащане, избор на значение от падащо меню. За презентацията това е дата на извлечение. Посочената в дата на валутен курс е датата, към която се извършва преизчисляване на стойности. Посочената в дата на осчетоводяване, дата на плащане е дата на регистрация на счетоводните операции в модул счетоводство или дата на регистрация на плащанията в оперативните модули. Следваща настройка това са банковите сметки. Необходимо е да въведете информация за всяка една от тях, включително и шифър счетоводна сметка, която участва при съставяне на счетоводните операции. Банковото извлечение има възможност да бъде обработвано едновременно от двама потребителя. И за да елиминирате дублиране на информация при обработката, е необходимо да окажете съответно кредитен или дебитен достъп на потребителите. Следваща настройка това са правилата. В презентацията разглеждаме запис на счетоводна операция или дефиниране на правила за директно съставяне на счетоводни операции. В допълнителни обучителни видеа са разгледани подробно и обработки, разпознавания и запис на плащания при организация на работа с оперативните модули. Да се върнем към запис на счетоводна операция и правилата. Всяко едно правило съдържа код и описание. В презентацията код правило е идентичен на шифър счетоводна сметка, но това не е задължително, а избор на шифриране на правила в съответната база данни. Правилата съдържат счетоводни сметки. Сметка за разпознат запис и сметка при неразпознат запис, като втората е опционална, поради това, че са налице правила, за които няма необходимост да се въвежда сметка при неразпознат запис. Няма ограничение за брой правила, дефинират се в зависимост от организацията на индивидуалният сметкоплан в базата данни. Да разгледаме правило плащания от клиенти. Сметка за разпознат запис, сметка 411, подсметка 1. Системата извежда аналитичните нива на сметката. При условие, че фигурира признак контрагент, е необходимо в долната част на екрана да окажете признак, както и брой символи от до, за търсене на аналитична сметка, които системата съпоставя в основание при плащане. В масовия случай това е номер на фактура, но не е задължително. Възможно е това, например, да е поръчка номер, договор номер или друг ключов признак в базата данни. В случаите, при които няма намерена аналитична сметка, съвпадение на аналитични сметки, системата съпоставя и съставя счетоводни операции с сметката, посочена в таб "Сметки при неразпознат запис".
В основни данни на правилото е налице и допълнителна информация като папка номер с пореден номер с възможност за автоматично зареждане, типа на документа, обяснителния текст, данни, които участват при съставяне на счетоводните операции. Налице са и допълнителни условия, които оптимизират търсенето и разпознаването при обработката. Пример за правило, за което е въведена само сметка за разпознат запис, без да е необходимо да се посочва сметка при неразпознат запис. Имате възможност да дефинирате и правила, които правила да обвържете и с текста, който е посочен в основание при плащане. Как и къде става това? Във връзка правила банкови транзакции, в таб връзка между правила и основание. Посочвате транзакцията дебит или кредит, текста, който системата да търси в банковото извлечение в основание при плащане и връзка с дефинирано правило. Тази настройка не е задължителна, но тя ще подобри обработката и разпознаването. Да преминем към съществената част – обработката. Банковите извлечения могат да се зареждат по два начина. Автоматизирано чрез реализираната връзка с платформа на информационна услуга InfoPay на Борика или чрез файл. Автоматизираното зареждане осигурява навременна информация, освобождава потребителя от изтегляне и зареждане на файлове от различните приложения в банковите системи. Автоматизираното зареждане редуцира и дейности, свързани с допълнително администриране. В тази презентация се зарежда извлечението чрез импорт на файл в формат Swift MT940 на Unicredit Bullbank. За импорта бутон Импортиране на БИ. Системата визуализира редовете от банковите транзакции от извлечението. Налице е информация за валута, извлечение, ключова информация за статуса на реда, вида на транзакция, правило, сума, основание, кореспонденти и друга информация, която вие имате възможност да преподредите в удобен за вас преглед. Екрана е разделен на две, като в долната част е налице детайлна информация при разпознаването. Как да подходите при обработката на банковото извлечение? Позиционирате се на ред, който желаете да обработвате в колона Правило. Избор от номенклатура Правило. Системата съпоставя вида на транзакцията и проверява дали този вид транзакция фигурира и на друг ред и ако да, зарежда същото правило. Променя статуса, както и детайлната част на етапа на разпознаване. В тази база данни на презентацията предварително няма въведена информация за нито един кореспондент и съответстващия IBAN, независимо той дали е клиент или доставчик. За да окажете тази връзка с контрагентите от база данни Ажур, се позиционирайте в колона Контрагент, избор от списък, зарежда се списък в зависимост от ключовите настройки в базата данни. След избор на контрагент се извършва допълнително разпознаване в основание при плащане, променя се и се зарежда детайлна информация в детайлната част на реда и при условие, че сума детайл на аналитичните сметки е равна на сума на плащане от реда, автоматично се сменя и статуса на разпознат. Често срещана ситуация това е плащане по опис. Отново ще посочим контрагента. След избор на контрагент, поради това, че няма допълнителна информация в основание при плащане за разпознаването, няма промяна в статуса на реда, както и
счетоводната сметка, която участва при съставяне на счетоводните операции в детайлната част на реда. За да окажете връзка с описа, десен бутон на мишка, въвеждане на описи. Системата извежда на екран за избрания контрагент аналитичните сметки с салдо. Чрез позната за вас функционалност маркиране, избирате аналитичните сметки, системата зарежда информацията в детайлната част за реда и при условие, че сумата на детайла, общата сума на детайла е равна на сумата на плащане на реда, се сменя и статуса на разпознат. Как и защо системата зареди статуса разпознат, както и правило на тези редове? При импорта системата проверява за съвпадение на посочен текст в основание и настройката, която е в връзка между правила и основание. И при наличие на съвпадение зарежда указаното правило. Съответно, системата зарежда и аналитичната информация за съставяне на счетоводната операция. Да продължим с следващите редове, а това са таксите. Таксите фигурират на множество редове в банковото извлечение. Избор на правило, при условие, че са налице редове с същия вид транзакция, системата зарежда правило, както и детайлната информация за разпознаването. Имате възможност да филтрирате редовете с цел облегчаване на екрана с редове, които са със статус различни от разпознат. Имате възможност поетапно да обработвате банковото извлечение, без да оказвате това за системата. В момента, в който се връщате на същия работен процес от обработка на банково извлечение, обработка, избор на IBAN, системата визуализира информацията на етапа на обработка. Да продължим с неразпознатите редове, плащания към доставчици. Отново се позиционирате в колона правило, избор на правило. Системата проверява за друг ред и автоматизирано зарежда избраното правило и на този ред, както и счетоводна сметка на етапа на разпознаване. Отново в колона контрагент, избор, избирате контрагент, извършва се допълнително разпознаване с посоченото в основание на плащане, системата зарежда аналитичната сметка и при условие, че сума детайл отговаря на сумата на плащането, се сменя статуса на разпознат. Повтаряме действието и за следващия ред. Избор на контрагент, обработка в основание. Системата в резултат на тази обработка намира съвпадение, зарежда аналитичната информация. При съответствие на сумите се сменя и статуса на реда. В този момент, без да има необходимост от допълнителни действия, се записва и връзка в базата данни за избрания контрагент и IBAN на кореспондента. За да преминете към съставяне на счетоводни операции, е необходимо да потвърдите това за системата чрез бутон Маркира, десен бутон Потвърждаване, повторно маркиране, обработка. Системата визуализира съставените счетоводни операции за преглед по счетоводяване на операциите. В резултат на тази обработка и разпознаване, Ажур регистрира обвързаност в връзка правила банкови транзакции. Съответно, вид на транзакция, описание, правило. Поддържат се и списъци, в които списъци
е налице информация за връзка контрагент с IBAN. Тази обвързаност служи за автоматизирано зареждане на правила и контрагенти при всяка следваща обработка на банково извлечение. Това минимизира вашето участие и свежда до обработка на записи за нови кореспонденти, например нов клиент, нов доставчик. Повече информация за последователност при настройка, специфики при обработка на данните от различните банки, настройка и ключови моменти при връзка с платформа InfoPay ще намерите в допълнителни обучителни видеа.